Здравейте, хора! Аз съм Николай Моников Тодоров. В днешното видео ще играем на камион, автобус, симулатор. Знам, че звучи странно името. Чудите се как снимам, като съм втори клас и съм на училище. Не съм на училище. Ето, почваме. Първо сме с автобуса. Окей, да, както ще предложих, той е спускаме чистачките и тръгваме. В момента навън 0 градуса и замръзвам. Вот в момента не град. В реалното време е 0 градуса. Направо ми замръзнаха ръчете. Ето го автобуса да го видите. Така. Аз вятъра, окей. Окей, айде дигаме скоростта на автобуса. Дано да те блъсне тир. Тъй като имаме 4 камиона и 4 автобуси, окей. Сега почваме с автобуса. Айде. С камиона. Ако казах с автобуса, с камион. После с автобуса. Да, ще ги разпределяме всичките 4 камиони и 4 автобуси. Ето го. Камиона. Ето, ако мислите, че ви лъжа, ето. Ето го камиона. Само... Окей. Окей, хора. Дайте, спускаме сега петка. С на няколко километра падам. О, не! Забираме тук. Ето го автобиаска. Чит. Брат. Тук нещо стана. Абракадабра съм стала бомба. Що се посмеят? Хора, продължаваме към следващия бус. Караме бус-камион. Да. Следващия бус е той. Айде. Пускаме чистачките. Айде да слезем да го видим.
отбор. Не знам, що показва с 6 км, като то дори не върви. Ето, чакайте. Чакайте. Ето го автобуси. Ето. Айде, както и да е, видяхте и малко. Тръгваме. Затваряме вратата и тръгваме. Окей. Навън само 1 градус, само да кажа. Ако играта е 0 навън, в истинския живот е 1 градус. И направо ръчете ми замръзват, докато снимам. Окей. Айде, хора. Носенкото да спръхва. Продължаваме към другия камион. Айде, е той. Айде. Той път, ако се удари с 30 км в това, да ви покажа ли какво става? Нищо. Ако мислите, че не може да се слиза, объркали сте се. Ето след знак от камион. Окей. Хайде продължа. Хора, това мисля да... Тук мисля да приключва видеото. Ще замръзна малко. И чао! Чакайте втора част. И се абонирайте за канала. И чао, хора!